И здравейте хора, аз съм Деболги и днес снимам на Minecraft Survival епизод 3, ако не бъркам, и нека започваме. Така, лаги. Днес се чуда какво да правя. Между другото играх като не снимах. Да, всъщност, да, играх докато не снимах и направих си тази кирка. Какво ще направих не помня. Експлорвах тази пещера на много места и открих Iron. Сега ще ви го покажа. Да, ето 5 Iron. Мисля да събера още 3 Iron, за да мога да си направя един Iron нагръбник. Пък по-ще мисля за каска или някакви такива глупости. Тук няма нищо и мисля да си вземам торчовете и да хода напред. Това и това ще ги взема в пещерата и ще се махам. Епа. Че не бях качвал отдавна, обаче просто нямах време и... за да качиш клип ти трябва поне да отделиш минимум 1 час, ако не и повече, зависи колко е дълъг клипа. И аз просто нямам тази възможност, защото сега се прибрах съвсем скоро и ме разбират. Става късно и да. А пък събота и неделя, събота понякога излизам с приятели, а пък неделя не мога и ми остава време. И затова реших сега набързо да поснимам. Лава. Къде да хода? Надолу към лавата или... Ето го и Айрона, тук го видях. Охо, доста Айрон. Някакъв странен ганен шум. И имам 7 Айрон, супер, значи... стига. Това ма е равин. О, това е лошо, свърших храната. Добре, се връщам, защото това е много лошо, че свърших храната. Ще трябва пак да хода на лов за прасета. Така изглежда. О. Следващия ден нещо става нощ и аз ме се отдалявам. 5 левел съм, както виждам. Това и рана се пече. Добре, сега взимам и този Iron
И направо ще си правя след малко нагръбник, пък може да ми стане още нещо. Смисъл, 3 ще ми трябват и ще ми станат 4, а тия 4 мога ги направя бутуши. А пък ако намеря край, ще направя ледър брони. Да. Вчуя се дали си изхъба айрана за бутуши или да изчакам за още един айран и да си направя каска, но може би е добре да си направя бутуши за по-голяма защита. Добре, вън е нощ, аз лягам. Нямам почервени гъби. Опа. Това ще го взема и ще си направя една мотика, за да мога да почвам да правя храна. Така. Е, така. И оставам да сеям пшеница. Просто това време мисля да търся още такива зърна ли бях? Какви бях? Там трябва на треви. Не. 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 Уй, ужасе. Не. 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 О боже, какъв бък. Гледайте само. Как става това? Странно. А да бе, няма ли? Шит. Тук няма. Това чудото какво да ми е, си го направили нещо. Нещичко. Ще направя една врата. Мисля това там го направя на
помещение. Ей така. Къде да ми стои по-важните неща. Така. Тук един точка. Или тук ще сложа. Глупостите сега ги прибираме. Какво ще може да сложа тук от къщата? Направо мисля цялата да се пренеса там. Ще е по-добре според мене. Още е тука. Малко ще е така трудничко за правене. Я направя така го направим. Това така. Това го махаме. И го слагам. Ще го сложа тук. И слагам този чест тук. Но топа няма, може да се отваря. Нищо, ще го направя тогава по-високо. Така. Крафтинг тейбъл ще... Тук дали ще може да се отваря? Не. Опа. И сега ще изсеча и къщата. Този кол не трябва ли да е в печката? И да нападаме къщата. Да го взема това. Така. Шит. Поръчки имам ли? Не. Камък. Да.
Чакайте, брат. Не кирка. Досадно е да си трушиш къщата. Така. Първо ще взема стъклото и после ще отруши стъклата. Това да е дървото първо и после стъклата ги вземам. Това ще лягам, ако мога. И как е? Не ли е нощ, хора? Вижте. След малко звезди ще се покажат. И разгледа се. Така. Ще взема дърт да запълна. Там да мога да правя после неща. Еми да, хора, мисля това да е за клипа. Дано ви е харесал. Не забравяйте да лайк, саб, комент и чао!